Не ми се снима вече. Чакай, нали искаш абонати? Хора, съжаляваме, но екстремната кринч свърши. И няма да има трета част. За жалост, моето също свърши. Ето, Павел, дръжи телефона. Ето май мен! Клоуна! Той наистина е клоун. Гледай така, я бия по гъза. Стани. Ще го кача. Не се да зарежда. Я да го покажа на абонатите. Ето, вижте. Вижте. Ама дига иде. Направо ще и пък не бъда. И то на жена. И чакайте влог от мен. А моята сутринна рутина. Утре в 5:30 сутринта. Не сутринта, в 7:20 сутрешната ми рутина. Ето, при хора с кола, вижте. Ето, Колю. Аз детето си. Ето, Колю. Видяхте ли Молю? Дедо, в момента правят пицата и искаш ли да те покажа в моя канал? Това е Мери, запознайте се. Това е дядо ми. Да. На здраве. Да сте живи и здрави. Само да не ми бъгне канала. Мака, кукуляка, сака, бака, туртука. Хора, не знам какво става. Брат, не знам какво ще има части. Приятели, ще загледате. Чао. Също така да кажа, скрих си зад един храст. Първо знаем брат ми, че съм вътре. След това се преместих в куклата. Ето и Колю. Това е как за последен път да я видите. До утре няма да я виждате. Ще е сутрешния влог.